Здравейте, пичи, здравейте и добре дошли. Аз съм Преслав и Тутри. Ако искате да си купите яки гейминг аксесуари, спинери или книги, направете го от OzoneBG с промокод Джон Си! Аре бе, какво направи? Готов. Качи ли се? Качи се. Хайде! Джон Си! What the fuck? Вера! Чакай, какво? Човек, аре, моля се малко по-тихо, пробвам се да спа, бе. Ти сериозно си откъде влизаш? Да, аре, Ключ ли имаш? малко да пуска. Ключ ли имаш? Джон Си! And worst of all, he could be any one of us. Джон Си! He could be in this very room. He could be you. He could be me. He could be... Джон Си! Джон Си! Килер съм. Find them, Jason. Make them pay for what they did to us. Ей, аз съм Джон Си! Момиче като мен няма работа с... Джон Си! И какво става, хора? Аз съм Супер Еди и днес ще играем Джон Си! в Edition. Тъпоти. Какво правите вие тук, бе? Какво? Ти пък откъде дойде? И ти ли искаш да се клипа? Ма аз съм в клипа. Ами, вече да, тук постоянно като Джон Си! повядат хора. Също не знам какво да кажа. О, играчи по-голям съм от Любогане. Всички цветове ги знам за разлика от Джон Си! Ако пак ти товарят, направо ги пращаме на Джон Си! боля ма фара за твоята допара. И за Джон Си! Никога не съм разбирала пенсионерите, които се занимават с клюки след като убийството на хора. Толкова по-забавно. Дори мисля, че мога да си спомня последното дете, което заплах. Май беше лятото на 2029-та. Ама чакай, ние още сме 2015-та. Добре, тогава лятото на 2015-та. Казваше се... Джон Си! Мисля, че трябва да спреш с това. Ако ти е мил живота. Джон Си!